fugastico. Къде си имаш щастико, верно и селяко, фантастико. Знаме къде друга номера и се ме кара да и дава семена. Знаме къде майка и шева, защото има да ми даде хиляда. Друга загасна така, лична карта, пари, цигари, очила. Отиваме направо на купона, а тебе мамо и да бъде телефон. Моята поезия е безкрайна, твоята е обичайна, made in China. Сега ще ти издам една тайна, юнерите се решаваме лайна. Идва едно много добре, продължаваме да караме на пълно лъже. Слушайте лево и на тесно че, а ти пак слуша нашето лъже. Слушай бе, какво бе? Продължава. Идва едно много добре, продължаваме да караме на пълно лъже. Слушайте лево и на тесно че, а ти пак слуша нашето лъже. Слушай бе, какво бе?